Мамо, не. Хубаво сливаш. Ух, да ли го режеш? Ох, ми пахте! Това е. Браво, бе. Заболя ли там? Спокойно. Я се обърни малко в профил. Сега ще ми плачеш. Айде сега. Какво правиш? Ами ще си сложа обичката. Чакайте се. Влигни се назад. Няма ли зум тук? Никой не ми е бъркал в носа. Издуха ли се? Прия да виж. Моля! Тихо. Не я раз. Браво. Герой. Ау, бе, какво правиш? Абе, тихо бе. Перфектно. Я дай ти това. Чистито. Браво. Браво. О, какво е това? Заболя ли там? Така, сега отиваш в аптеката. Аз